Здравейте! Представям ви стол Рубен, ергономичен офис стол, който в момента е един от най-продаваните във фирма Intesa. Сега ще ви покажа какви функции има стола, както ще ви обясня всяка една функция, за какво се използва и за какво служи. Започвам отдолу нагоре. Стола е изработен от здрава метална хромирана кръстачка с силиконови колела, подходящи за всяка една повърхност. Стола позволява движение по височина, най-ниска позиция, най-висока позиция от лоскчето, което е вдясно. Също така люлееща функция на стола, която може да се остави, механизма позволява свободно люлеене, а силата на свободното люлеене се коригира от бутончето, което е под седалката, чрез навиване и отпускане. В момента застопоряваме стола в позиция легнало положение. В една от позициите имате 3 позиции. Това е последната позиция на стола. В това положение може да се постави облегалката. Връщаме стола в изходна позиция и заключваме с механизма. Стола има също една много важна функция, слайд система на седалката, което позволява движение на седалката напред и назад. Лоскчето, което е под нея, чрез натискане, седалката се движи напред и назад. Подлакътниците на стола са 3D. Това включва движение по височина, движение навътре, движение навън, както и напред и назад. Изработени са от полиуретанов материал, който мек, който позволява удобство при слагане на лактите на ръцете. Друга важна функция на стола е движението на облегалката по височина. Тя може да се коригира от седнало положение, не е нужно да ставате. Също е на няколко степени. И лумбалната зона, която е фиксирана зад тазовата част. Тя се движи по височина, нагоре, надолу. Тук всеки си я наглася в положението, в което е най-удобно за него и чрез бутона, който е над нея, тя се регулира навътре и навън. Друга важна част на стола и по-скоро последна, това е регулиране на надглавника по височина. Имате най-високо положение, най-ниско положение, както и напред и назад. Представих ви стол Рубен, който наистина е един от най-продаваемите във фирма Intesa. Подходящ е за Home Office, за всички видове организации и го препоръчвам като един от най-добрите столове във фирма Intesa.